Здравейте всички, аз съм SkyManBG, а това е поредният епизод, поредицата ми на играта Punch Club. Пети ли е, шести ли е, седми ли е, нямам никаква идея, забравих от всякъде. Продължаваме. Нелегалните боеве, се разбрахме да ги спирам. Искам да видя с кой се очаква да играя. И ми ще се запишем срещу тоя, понеже няма да има нужда да тренирам много. И ще мога да отида да работя. Така. Отивам да работя. И като работя, ще работя определено време, за да мога най-накрая да купа лежанката. Така. Моля ти се. Yes. Така. Сега. Отиваме до grocery store. Здравей, Апу. Искам да си купя... нямам нужда да си купувам нищо. Тоест мога да си ида директно вкъщи. Да се наям. И да легна да спя. Така. Имам нужда да се наспя. Така. Утре ми е матча. Значи мога отново да отида да работя. Така. Днеска имам матч. Оф, не съм в добро настроение. Окей. Прибирам се вкъщи. Една пържолка. Лягам да спя. Така. Надявам се настроението ми да не изиграе много голяма роля в това, че ще се бия днеска. Оф, за какво ги изядах и двете пържоли, прецаках се. Искам да дигна поне две тука. Но не мисля, че ще мога. Ай, ако то слабака сега в момента ме победи, честно ви казвам, ще се ядосам. Ай, той е някакъв друг! Той не е бил той, който аз си мислих! Ай, сам си го набутах тука. Сам си се набутах. What? Успя да го унищожа от бой? Окей. Така, сега. Този го победихме. Следващия ми матч ще бъде срещу някой от тези. Може би срещу... матчес. Този го победих. Срещу Сонг, моля, ще се бия сега. Дай да се запиша. Пак ще се бия срещу това. What? Нещо не го разбирам това. Но, пичове, в момента имам парите да си купя... Добре, цъкнах с автобус! Цъкнах с автобус! Не е честно! И сега то пак ще ме унищожи от бой, пак ще ми вземе половината пари! А цъкнах с автобус нарочно! Нарочно цъкнах с автобус, за да не могат да ме прибият и да ме оберат. Моля те. Вкарай му още един, бе, брат ми. Моля ти се. Моля те. Пичове, ударете един лайк в момента, моля ви, за да имаме сили да победим печагата. Ударете един лайк и се абонирайте за канала. Давай, брат ми. 10, yes. Благодаря на всеки от вас, който е харесал този клип, за да победим печагата.
така, мистер Пропър. Олд бенч. А така. Сега. Трябват ни още пари за храна. Така. Сега купуваме храна. Искам да видя само. Окей. $150 ми струва едно такова. Така. Първо ще тренираме малко, за да имаме и agility, понеже не трябва да забравям agility-то. Не трябва да стои на едно, трябва да го дигам доста и него. Защото то ми седи на две от супер много време. Така. Сега ще го оставим до две. Ще потренирам малко в момента тука. На лежанката. И утре ми е мача. Тоест, ще мога сега да ида, да се наям и да се наспя. Да тренирам още. Така. Яж две пържоли. Лягай, спи. Енергията е важна. Отиваме пак в гаража. Така. Трябва да го тренирам това agility, няма как просто. Няма как без agility да се справя. Давай ми agility, бе, играе. Така, сега това го дигаме на 7. Ей, хубаво си е вече с... с домашната лежанка. Така. Agility! Оп, аз няма да успея да го дигна на 3. Отивам да събия. Дано да успеем да го победим. О, 10 от веднага, 16. Така. Между другото, сега се сещам, нали знаете какво има в описанието? В описанието има линк за моят Twitch канал, където можете да ме последвате, понеже както знаете, днес е вторник. Аз стримвам абсолютно всеки понеделник, вторник и сряда от 8:45. Така че не забравяйте да ме последвате и да идвате на стримовете, за да се забавляваме заедно. А така, пребихме готова пичага. Записвам се. Сега с кого ще ми е мача? Гордън. Така. Кво купих миналия път? Миналия път купих ето това. И може би ще бъде хубаво. Чай, какво е това? Да му намаляваме стамината. Не. $12.79.6.
чуда се в момента дали да купя това или да работя, за да не ми пада agility-то под 4. И може би ще бъде добре да работя за това да не ми пада agility-то под 4. Съответно трябва да купа този high kick, който няма да използвам. Така. Сега. Отиваме в кафето. Отиваме при Кейси. И го моля за специалната пица. Абе, брат ми! Дай 30 долара тогава. Помагам ти с доставките, ето. Ето. Добре, искам пак крокодили. Не, знаете ли какво? Кенсъл. Отиваме в бара. Искам да се тествам отново. Клаус. Аре да го видим тоя Клаус. 8.35.8. О, изобщо няма смисъл. Айде, немец. Заминавай. А така... Хубаво е да се тестваме. Хубаво е да се тестваме, за да може да видим какво ще стане, когато свърша с тестовете. Кога е? След 2 дни, окей. Сега. Мога да отида в джима, въпреки че вече имам лежанка, за да потренирам другите си скилове. Като например agility-то, което забравих. Така. И сега, като го дигнем на 3, гума. Така. Така. От тук надявам се пак да мога да взема agility. Не, забравих. От тук е само стамина. От тук пак. Еми. Така. Окей. Отивам към вкъщи в момента. Ама първо трябва да мина през grocery store. Така. Три паржоли. Къщи. Ям една паржола. И лягам да спя. Така. Така. Окей. Не, първо тука. Първо тука. И после на лежанката. Така. Защото искам да видя дали мога да удара 4 agility преди ония матч, защото ако съм 7-4-4, аз ще ги изкъртя. Така. Това пич няма да може да ми стъпи на малкия пръст. Пичове, вие в коментарите под предния клип ми бяхте писали да не тренирам един ден, а само да работя. Направих го. Освен това бяхте казали на матч да не хода, но ето че успях да го направя, да купа лежанката и без да пропускам матч. Така.
Дай една пържола, шефе. Така. О, това няма да стане. Окей, отивам директно да се бия. 3-6-6, аз съм 7-3-4. Можеше да мина през джима, много съм прост! Еми, стискайте палци в момента да успеем с нашия стренг да го победим. Мисля, че ще успеем, ще се справим. Имаме възможността да му разкъртим главицата на пича. Айде, Гордън, ще умреш! Така. Шефе! Гордън ще пръсне! Вкарай му едно хубаво комбо сега на два пъти, бе! Не той на тебе, бе! Тапанар! Кенсал. Кенсал! Сега срещу кого ще се бия? Пак ли срещу Гордън? Защо ги цъкаме по два пъти? Ей, това не мога да разбера. Така. Така. Работа още един ден, да взема пари просто да мога да си купа храна. Четири пържоли ми трябва, то става $20. Сега, директно в леглото, за да мога да се наспа. И от тук нататък ще събираме пари, за да си купим това, което ни дига agility-то. Или това, което дига всички статуи. Все още не съм решил. Така. Една пържола. Сега, лицеви опори. Лицеви опори и след това ще мога на лежанката директно. Сърбима рамото. What the hell? Така. После ще видя кога ми е матча. Така. Виждате лежанката колко много ни дава, защото то не е всичко да ни дава по-еднакво. Утре. Окей. Сега трябва хубаво да се наям, за да мога да отида в джима, в фитнеса и да тренирам яко. Ето тук на мъничката круша. Да ударим една четворка на аджилетито. Така. Така. Ей, това е вече истината. Едно такова, ако си купа и за вкъщи, вече всичко ще е точно. Така. До 8 стренг няма да успея да го закарам. Обаче за agility мисля, че ще успея да го върна на 4. И с 7-4-4 би трябвало да се справим прекрасно. Отново сме срещу Гордън, този път сме 7-4-4. Той е 3-6-6. Моля се просто да успея да му вкарвам ударите. Моля се, моля ти се, ударете пичове, отново един лайк. Отново ударете един лайк, да можем да победим Гордън. Тези от вас, които предния път са ударили, дойдат втори път. Само тия, които предния път сте решили, че не ми трябва вашата помощ, тя в момента ми трябва. Виждате? Благодаря ви! Благодаря ви за лайковете! Така.
И в момента можем да направим много важното нещо. Така. Аджилитито да не пада под 4 от сега нататък, можем да дигаме стренгт и да почнем да купуваме вече нещата тук от пътя на мечката. Това имам чувството, че е някакво брутално. Тук насам Muscle Memory 3, това какво прави? Да не ни пада под 13. Така. Triple Punch, това изглежда брутално. Но хора, тук мисля да спра този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch. Мерси и бай-бай!